Добър вечер, уважаеми зрители! Тази вечер в унисон с нашето заглавие на предаването Нови хоризонти бих искал да ви запозная с предстоящата мярка, тъйначената мярка 4.2, с която се правят инвестиции в преработка и маркетинг на селско-стопански продукти. И тази мярка се очаква да бъде отворена до края на настоящата година. Това е една от най-интересните мерки в този програмен период 2014-2020 година, тъй като тя дава предпоставки да могат редица хора, занимаващи се в областта на преработката и маркетинга на селско-стопанска продукция, и не само на селско-стопанска продукция, а и на промишлена такава, да се възползват от възможността да финансират свои инвестиционни намерения, и то с помощта на фондовете от Европейския съюз. До този момент в новия програмен период тази мярка беше отварена само един път предходната година, като проектите, които бяха кандидатствали за финансиране, бяха неколкократно пъти повече от тези, за които имаше пари. В този момент и в предстоящото отваряне в този програмен период, за последно искам да кажа, уважаеми зрители, че тази мярка ще бъде отворена, за да финансира вашите проектни предложения. Също се очаква много голям интерес, тъй като чрез самата мярка и с намеренията и целите, които си поставя тя, могат да бъдат финансирани интересни проектни ваши предложения, които да повишат капацитета на вашето стопанство, да го издигнат на едно качествено ново равнище и да може това стопанство да отговаря на европейските изисквания. За тази цел обаче е нужно, и аз считам, че е необходимо задължително да бъдете запознати предварително с целите, задачите и мерките, които си поставя този прием, тъй като всичко, както знаете до този момент, се вършило не по така прозрачен начин, както ние бихме искали да бъде. И затова мисля, че е доста полезна информацията, която тази вечер ще споделим с вас, за да можете да приготвите своите проектни предложения, а не да очаквате последния момент, когато наредбата и измененията на наредба номер 20 от 2015 година за прилагане на подмярка 4.2 бъдат официализирани, защото тогава срокът ще бъде по-малък от 2 месеца и един качествен проект в областта на преработката много трудно се приготвя за този период, кратък период от време, тъй като, както знаете, трябва да имате всички съгласувателни писма от много институции, много бумащина, много голяма бюрокрация и в голямата си част по-голяма част от хората не могат да подготвят своите инвестиционни предложения, или ако те са подготвени, те не са на такова ниво и не са на такова, с такова качество, че да бъдат преглеждани от служителите на изпълнителната агенция. Затова тази вечер бих искал, както и в началото заявих, да влезем в един режим на диалог, да има въпроси, които касаят тази тема. Готов съм да отговоря на абсолютно всички поставени въпроси във връзка с изпълнението и предстоящия прием по тази мярка. А също така, в самото начало бих искал да ви запозная с едно приложение номер 7, което ще бъде приложение към предстоящата наредба, която ще издаде министър на земеделието, в което приложение 7 се отбелязват и се ранкира цялото проектно предложение на самите бенефициенти.
Ще започна с това, че максималният брой точки, който може да набере едно инвестиционно предложение по тази мярка, е заложено да бъде на 118 броя точки. Това е максимума от така наречени 100% постижимост на критериите за оценка. От тези 118 точки сега ще влезем малко в режим да обясним как те могат да бъдат формирани като максимум за всеки един бенефициент, как можете да извлечете най-доброто, за да получите максималната оценка, но в същото време какво крие като рискове и неизпълнението на определени ангажименти по тази точкова система, което вие като бенефициенти бихте отбелязали в своите инвестиционни намерения. На първо място започваме с максималния брой точки, което може да получи на инвестиционно предложение. Това е 30 броя точки, когато проектите, които се представят за одобрение пред структурите на Държавен фонд Земеделие, в тези проекти 75% от обема на преработената продукция, независимо дали е от растителен или животински произход, попада в те наречените чувствителни сектори, което означава следното. Към допълнение към наредбата ще има допълнителни приложения, които ще определят чувствителните сектори, които ще бъдат финансирани, проекти, които ще бъдат финансирани с такъв брой точки 30 на брой. За пример бих дал, че примерно сектор етерично-маслени култури се очаква да бъде в публикуваната наредба такъв приоритетен сектор, където вие ще получите с вашите инвестиционни намерения тези 30 броя точки. Отделно от това, инвестиции, които водят до повишаване на енергийната ефективност с минимум 10%, ще получат допълнително 5 точки. Какво означава това? Това означава, че към самия проект, който вие предлагате за финансиране пред Държавен фонд Земеделие, трябва да имате оценка на енергийната ефективност на предприятието, извършено от лицензирани фирми, които са посочени също в приложение, кои са тези фирми, които могат да дадат такъв доклад за оценка на енергийната ефективност на цялото ваше производствено предприятие в цялата му същност, въобще като дейност на вашата фирма. При подаване на такъв доклад, който доказва, че вие получавате с проектното си предложение 10% минимум енергийна ефективност на вашето предприятие, ще получите тези допълнителни 5 броя точки. Допълнителни 5 броя точки може да получи проектно предложение, което над 30% от допустимите инвестиционни разходи по представения проект са свързани с иновации в предприятието. Това е една щекотлива тема. Бих желал да не се радват така бенефициентите, че много лесно биха получили оценка на тези 5 броя точки и биха им били присъдени в проектните предложения, защото все още не е уточнено точно и по предходни приеми какво означаваше иновации в предприятието. И към този момент трябва да има заявени в патентно ведомство, трябва да има заявени полезни модели или някакви други иновации, които са признати и за които има надлежно документи от всички изискуеми органи, за да могат да бъдат признати тези 5 броя точки, така че това не е лесна тема да бъдат те постигнати. Продължаваме напред с още 5 броя точки, които бихте могли да защитите във вашите инвестиционни предложения. Това са точки, които се да присъждат за проекти с инвестиции за постигане стандартите на Европейския съюз. Тук също има една особеност, че можете да получите тези 5 броя точки единствено ако инвестициите водят до изпълнение на два регламента, едно приложение,
във връзка с изискване към производство на суровини и храни от животински произход в кланични пунктове, тяхното транспортиране и пускане на пазара. А също така е регламент за изпълнение на директивите, които водят до намаляне на емисиите. Следващата тема, на която бихме могли да продължим с присъждането на тези точки, това са проекти за преработка на биологични суровини и производство на биологични продукти. Тук се присъждат 10 точки, ако над 75% от обема на преработената суровина и произведената продукция, посочена в бизнес плана, ще бъде биологично сертифицирана или към момента на подаване на проектното предложение вече е биологично сертифицирана. Знаете много добре, че доста голяма част от предприятията и земеделските стопанства вече имат такъв биологичен сертификат. Те биха могли да се възползват и да получат тези допълнителен бонус брой точки. С 10 точки ще се присъждат и на предприятия, които се насърчава интеграцията на земеделските стопани или в друг смисъл означава, че 65% се предвижда преработка на суровини, на които са собственост на признати организации на производителите. Това е направено доста добре, но за съжаление в страната ние забелязваме и виждаме, че много са малко на брой регистрираните и признати организации на производители или групи на организации на производители заради спецификата в нашата народоспсихология. С 8 точки ще се валидират и признават проекти, които се изпълняват на територията на селски райони в страната. Това е направено в тази връзка, за да може да се развият селските райони и да имаме достатъчно добър потенциал за развитие на тези райони, за да не се спре обезлюдяването и да може се насърчи развитие на проекти в тази насоченост. С 12 броя точки ще се присъждат на проекти, които създават работни места, над 10 работни места. Но тук трябва да бъдете много акуратни и внимателни при кандидатстване, тъй като за целия срок на наблюдение на проекта, това за микро и малки предприятия 3 години след получаване на субсидията по проекта и 5 години за средни предприятия след получаване на субсидията, вие трябва да поддържате задължително тези над 10 работни места, които при всяка една проверка на Изпълнителната агенция одит на европейските средства, вие трябва да покажете списък, заверен в териториалната служба на данъчна служба по район и вие да докажете, че тези над 10 работни места сте ги поддържали целогодишно на 8-часов трудов договор през цялото време. В противен случай ще има налагане на санкции и отнемане на част от субсидията. Така че с тези точки бъдете много внимателни, уважаеми бенефициенти, тъй като те много лесно в първи момент се присъждат само с една декларация и едно отбелязване в бизнес плана, че ще ги получите след като се ангажирате с определен брой работни места. Но в последствие това, което в началото е било лесно за изпълнение, в последствие става изключително трудно и понякога води до доста солидни санкции. С 12 точки също така ще бъдат присъждани и на бенефициенти, които към този момент са имали поне 5 съществуващи работни места за 3 години назад период. Това е направено за да насърчи и да подпомогне дейността на кандидати и бенефициенти, които
все пак са били на територията на това, на производството, на изпълнявали със своята производствена дейност в по-трудни времена, ангажирали се съответен потенциал човешки като капитал и на тях им се присъждат такива допълнителен бонус точки, като те наречени съществуващи фирми. Така, продължаваме напред с тена много щекотливия въпрос за те наречените северо-западен район, който до момента във всички инвестиционни програми на Държавен фонд земеделие, проекти, които са изпълнявали на територията на този район, за да бъде подпомогната дейността на фирмите в този район, са се присъждали допълнителен брой точки, които до момента в другите инвестиционни програми и предишните отваряния на приема на документи по мярка 4.1 и 4.2 получаваха доста така чувствителен брой точки, които вдигаха на едно количествено равнище проектите на тези кандидати на по-добро ниво спрямо другите в страната. И тук Министерството на земеделието в тази проекто наредба, която все още не е публикувана за този прием, е свалило чувствително летвата и имаме присъждане на 5 броя точки общо за северо-западния район, като са разделени по области. Примерно проекти, които се изпълняват на район Плевен са с 5 точки, проекти, които се изпълняват в област Ловеч са с 2 точки и проекти, които се изпълняват в област Видин, Враца и Монтана също получават допълнително 5 точки. Така споменахме за 15 точки, които получават и като съществуващи бенефициенти за средносписъчния брой на персонала за всяка от последните 3 години, най-малко 5, но тук искам да отбележа, че този човешки потенциал от 5 броя трябва да бъде запазен и за следващите 3 години, които ще бъде наблюдаван в вашата инвестиция, включително и с допълнителните работни места, които се ангажирате да отворите. Тоест, ако към дата на кандидатстване вие имате 5 работни места и се ангажирате с 10 нови, това означава, че през целия период, през който вашата инвестиция се наблюдава, на вас ще бъде търсени брой работници 15 за тези 3 години, в които се наблюдава вашата инвестиция. Така, следващите точки, които бихте могли да получите, които са на брой 13, това са проекти, които насърчават интеграцията на преработвателни предприятия с ширен достъп до пазари за произвеждана от тях продукция. Или казано на прост език, това означава, че ако в предходните години вие имате износ към Европейски съюз или трети страни, вие получавате определен брой точки за вашето инвестиционно намерение, като от 2 до 10% от приходите, от вашите приходи, ако са били износ, вие получавате 8 точки, а от 10 до 25% получавате 10 точки, от 25 до 50% получавате 12 точки и ако над 50% от приходите на кандидата за предходните 3 финансови години са от реализиран износ или вътрешно общностни доставки на произведени или преработени селскостопански продукти, вие получавате 13 броя точки. Така, има ли от апаратната някакви обаждания от зрители към този момент? Не. Аз си мисля, че темата ще е доста интересна, но се очертава, че явно може би сме навлезли в една специфика. Специфика и един материал, който може би е малко по... Да, заповядайте, очакваме. Да, слушам ви. Добър вечер, господин Апостолов. Добра да бъде, чуваме се, да. Много ми е приятно да ви видя. И аз подготвих половин България тая вечер да ви гледа,
но вие ни изненадахте със съвсем нова тема на предаването. Обажда се Янка Чошнова от София. Да. И преди да заложите тези нови програми, мерки и така нататък, които са ми, така, които наистина вдъхват надежда, и аз в никакъв случай не съм срещу тях. Аз искам да ми отговорите не само на мен, но и на цяла България. Какво става с нашата земя? Хората се интересуват от това, а базиса за развиване на тези нови програми, мерки, иновации и така нататък е собствеността върху земята. Предполагам, че вие ще бъдете абсолютно съгласен с мене. И за да не обърквам вашия дневен ред, като интелигентен човек, аз ви предлагам да определите още тая вечер пред тия български граждани, които с надежда очакват да видят дали ще продължава кражбата на собствеността на земите им. Аз искам вие да обещаете пред всички нас, кога ще застанете ето така пред на екрана, пред на телевизия скат, и да отговорите така добронамерено, така като знаеш, можеш човек, защото вярвайте, този въпрос е най-важният за българина. Той въпрос е въпрос на политическо доверие в държавното ръководство, сегашното. Този въпрос е много важен за българина, защото земята на българина, вие прекрасно знаете, че е последната крепост за неговото спасение. Моля ви, извинявам ви се, не искам да променям в никакъв случай тематиката, която сте се избрал. Но бъдете така добър, обявете дина, в който с удоволствие ще застанем да ви слушаме. Ние се интересуваме от съдбата на нашата земя, защото всички се опасяваме, че в крайна сметка тя ще остане като безплатен подарък в нечистоплътни ръце на много арендатори. Като имате предвид, че над 70% от българската земя е заета с такива дългогодишни договори, които са плод на голямата вратичка на Станишев, която отвори с така нареченото дарение. Дарение. Това краде земите на хората. И в новата програма, в новите промени, които чакаме, нали, с голямо нетърпение да ги въведете в закона за земята, преди всичко тия неща трябва да се променят. Аз само в момента така съм малко развълнувана и искам да ви посоча кое нас не тормози като собственици на земя. Но моля ви се, бъдете така добър, определете ден, определете дата, да застанем, да се чуем, за да чуете какво иска българина. Защото вие сте нашите избранници и ние разчитаме единствено на вас. Госпожо, не дейте затваря телефона, защото аз бих искал, и тъй като винаги съм готов да застана лице в лице към проблемите на хората, аз не бягам този разговор да го водя и на момента. И в момента ли? И в момента съм готов да го водя. Ще отговоря и ще дам някои анонси и някои действия, които ние правим в тази посока. Ще ви отговоря още тази вечер, но просто искам да чуем дали няма случайно някой друг зрител. През това време ви гледайте на телевизора, ще чуете моето изявление, и ако има нещо, което не ви удовлетворява, или ако имате някакви допълнителни въпроси, аз съм на разположение винаги, по всяко време да се обърнете към мен
и в парламента, отговарям и на писмата на всички, които са, са ми сезирали или които са се обадили. Влизам в директен контакт с хората и нямам абсолютно никакви притеснения да започна да отговарям на вашите въпроси, да споделя нещата, които вас ви вълнуват още тази вечер. Затворете, ще започна с моето изложение по тази тема. Нямаме сценарий за тази вечер, така че не нарушавате с абсолютно нищо тематиката, независимо, че предаването е Нови хоризонти, а ние се връщаме на болни теми за обикновения български гражданин, но в крайна сметка старите теми са и Нови хоризонти. Имаме друг зрител, нека да чуем него, ще отговоря и започна на вас. С вас също така. Падна. Добре, значи да започна с тази болка, с която дамата се обърна, Теосили чеше от нейния глас, че действително тя е доста затормозена от това, което се случва с много български граждани, предимно в пенсионна възраст. Граждани, които са отдалечени от своите земи, по една или друга причина живеят в различни региони на страната, пръснати и не могат да бъдат близо до своите арендатори и наематели и да водят с тях конкретни разговори и диалози и са ощетени. Основно ощетяването на собствениците на земеделска земя проистича по няколко механизма и начина. Един от механизмите е с прословутите договори за наем в Северо-Западна България, които са най-така застъпени в Северо-Западна България. Миналата седмица по регионалния канал на БНТ Русе имаше обстойен репортаж за това как хората в момента влагат сили и средства в обработването на земята, но не са сигурни кой ще прибира продукцията във връзка с сключените договор, 3-годишните вписани договори за наем на земеделска земя, главно в община Вълчедром, Северо-Западна България, но такива прецеденти има в района на Русия, в района на Бургас. Така че не са единични случаи. Става въпрос за доста големи по размер земеделски земи, в които са ощетени собствениците, тъй като наематели и наемодатели, които обикновено... Да, зрител, ще прекъснем да чуем зрителя. Да, слушам ви. Добър вечер. Добър вечер. С кого говоря, ако не е тайна? Ми, ако сте гледали началото на предаването, Йордан Апостолов се казва. Така. Добре. А аз с кого говоря? Така. Добре. Значи, говорите с Димитър Озунов. Димитър Озунов, откъде сте, господин Озунов? От Твърдица. Добре, слушам ви. Какво сте работили в земеделието до сега? Аз съм 55-ти набор. Добре. Работил съм в земеделие от до не знам и колко народ съм издържал. Добре. И тия, дето са гербажиите, дето са пагонажиите, тъй съм ги издържал, че както ще дай. Добре, както слушам ли? Дай. Добре. Но искам да питам този човек, като не знам колко години е работил в земеделие, и ми говори той на мене, аз как да работя земеделие, аз на какви програми да се включвам. Аз съм се включвал в програми и в такова, и те ме изключиха там, Бойко Борисов. Той е голям патриот, Бойко Борисов, дето е бил на Тодор Живков. Аде да... Казвам, добре, кажете конкретно какъв е въпроса. Разбрах едната част от въпроса е, че питате с какъв опит имам аз. Аз ще ви отговоря, макар че не би било редно аз да говоря за себе си с какво съм се занимавал.
хората, които ме познават, много добре знаят с какво съм се занимавал до този момент, преди да вляза в парламента, и много добре знаят моята експертиза и опита, който имам в селското стопанство. Но дайте нещо по-конкретно. За момента само този първичен въпрос, който зададохте към мен. Оттам насетне дайте напред да видим какво вас ви интересува. Защо са ви изключили? Какво е било при вас като проблеми при вашето кандидатстване? Вижте се, аз няма да ви кажа защо, защото то беше много отдавна. Първо. Второ. Сега ми говорите за някакви програми. Какви програми ще ми говорите, като няма кой да ги работи тия земи, бе? Какви програми? Илате да ви дам земи и работете. Като искате да работите по програми, илате, пратете си ваши хора, ще ви дам земи да работите. Аз не искам да работя земи вече. Добре, окей. Значи, първо, второ, защо заблуждавате народа с тия програми? Те кирливи програми. Какви програми, бе? Какви програми ме говорите като... Не ми се говори. Искам да се възстанови производството. Производството. Цялото производство на България от 90-та година. Може би в момента е късно и вие вече сте в активна почивка, но ние все още работим и не съм съгласен с това, което казахте, тъй като доста голяма част от брутния вътрешен продукт на държавата се основава на това, че действат редица програми през различни министерства и ведомства, и хората, които искат да построят своето ново предприятие и да издигнат бизнеса си на друго равнище, ако ги няма тези програми, просто не виждам как биха могли да приобщят своите производства и те да отговарят на европейските изисквания. Все пак ние сме се качили в една кола, колата, която изпълнява определена програма на Европейския съюз, и механизмите, които са заложени, и изискванията са абсолютно задължителни за спазване от всички. И без помощта на тези програми и на милиардите, които са наляти във всички програмни периоди от началото, от предприсъединителните фондове още от 2001 година, са наляти значително количество пари, които надхвърлят десетки милиарди евро в икономиката на България. Така че абсолютно не съм съгласен с това, което казвате. Може би ако ги нямаше тези програми, положението ще да бъде още по-зле. И още по-трудно бихме ние могли да се интегрираме към голямото европейско семейство. Изразявам категорично несъгласие с вашата теза към този момент. И моля да дадем възможност, ако има други зрители, да чуем техни мнения. Ако няма, ще продължа изложението по първи въпрос на дамата. Така, тъй като не знам точно къде завършихме, но си спомням, че говорихме за измамните договори за наем, които са сключени в Северозападна България. Това е един прецедент, който е възможен и е станал на база на няколко пролуки в законодателството, които пролуки може би са били случайни, може би са били преднамерени, но факт е, че има сключени договори, 3-годишни договори за наем от несобственици на земеделска земя, с вписани договори за наем в агенцията по вписвания по места и през нотариусите, които дават права на несобственици да обработват значително количество земеделска земя. Само за пример бих могъл да ви кажа, че в един договор такъв за наем аз съм виждал до 600 имота в един договор за наем. И тези права, които са заковани от българските власти, дават основание на такива несобственици, измамници,
да могат да правят земеделско производство или да крадат от земеделското производство на хората, които са засяли и са обработили тези земи, като механизма мисля, че е познат на всички потърпевши и аз не бих искал да говоря за този механизъм, а бих искал да кажа на хората, че заедно с омбудсмана на България, Майя Манолова, нашата група на Обединени патриоти, в частност Националния фонд за спасение на България, припозна законопроекта на госпожа Манолова, като ние също допълнихме определени текстове. Този законопроект беше внесен в деловодството на Народното събрание. Минал е на първо четене в Земеделска комисия. Да. Слушам ви. Добър вечер. Ало. Добър вечер. Добър вечер, господин Апостолов. Remote access. Ало. Да, слушам ви. Янчева съм, аз от Варна. Слушам. Знаете ли, аз не съм нито земеделски производител, нито реститут. И нямах намерение да се обада, обаче с удоволствие слушам и гледам предаванията. Хващам се за вашите думи и това ме провокира. По отношение на пролуките в закона, който там облагодетелства, вие казахте, че не знаете дали са преднамерени ли. Аз искам да ви кажа. 1000 на 100 съм убедена, че всички слабости, пропуски, неизяснени, категорично неясни норми в закона за възстановяване и ползване на земеделските земи са преднамерени, съзнателно оставени така, за да се ползват от тия, които участват в съответните процеси като служебни лица, да ги ползват за своите облаги, като провокират и подпомагат действията на неблагоразумните, на порочните, небесъвестните хора, на, да не казвам кои. Да. Искам да чуя вашето мнение. Защото... Да. Ало? Да, да, слушам ви, слушам ви. Защото аз от повече от 15 години се боря не за себе си, а за така наречените параграфски владелци на територията на бившето село Владиславово, за които беше нужно закона да даде право да си закупят владянието по 30 години от тях и направени дворове, пустиняци, които са им дадени да ги работят. Вместо това, чрез закона, тия, за които говоря, разграбиха около 2000 декара с мними реститути. Всеки мним реститут е доволен, че ще получи неполагащите му се там 10-15 декара, половината от които ще разплати на тия, които са му помогнали, за него 10 декара добре дошли. По 20, 30, 40 евро на квадратен метър е работата. Е, това е истината. И за рентите, найми неправилни и така нататък. Това е истината и искам да ви е ясно. И искам да вземете отношение. Защото сега както се предлага, ало? Да, слушам ви, слушам ви занимателно. Да се прави проверка на приватизацията. Аз искам и на това и не да ми говорят, че щяло да настане не знам си какъв хаос. Всеки да понесе вината си, започвайки от поземлените комисии, завършвайки с главна прокуратура и с ВКС. Инспекторат има на Висшия съдебен съвет, всички да се втурнат и да разкрият този грабеж тотален. Защото това, което говоря за Владиславово, се отнася за цяла България. Благодаря, приятна вечер. Извинявайте за назидателния тон. Не мога да бъда друга. Няма проблеми. Тона понякога е назидателен, защото хората са опарени, хората са изгорени на определени места и през всичките тези години те са натрупали гнева вътре в себе си, който тъйна, че в един момент излиза на повърхността. Така че аз ви извинявам за вашия тон, но той е справедлив, тъй като това, което много от хората са преживели и продължават да им се струпва като неприятности на главите, няма как хората да са спокойни. Така че продължавам с отговора на първата дама, която се обади, после ще вляза
в изложението на господин Янчева от Варна, стигнахме до закона, който беше внесен в Земеделска комисия и с който ние искаме да урегулираме отношенията и да изхвърлим тези фалшиви договори извън оборот. Като тук искам да успокоя хората от Северозападна България, че ако ние завършим нашето предложение да мине и на второ четене в зала, включително с обединения законопроект, който беше представен малко по-късно и от ГЕРБ и стана наш съвместен законопроект на Обединени патриоти и на ГЕРБ, който също мина през Земеделска комисия и в момента е на първо четене в зала и ще запазим съкратена процедура да може да го прекараме и на второ четене и той да влезе максимално бързо в сила. Ние в този законопроект предвиждаме действие с обратна сила, т.е. за стопанската 2017-2018 година, която започва да тече от 1 октомври 2017 година, договорите да бъдат развалени с тази дата, за да могат хората, които в момента сеят и орат и в момента влагат средства в обработването на земята, да могат да са сигурни, да могат да бъдат спокойни, че ще получат и ще ожънат тези площи, ще ги рекултират за собствена сметка и ще могат да продадат продукцията си, за да покрият направените разходи и да излязат съответно на печалба, която е основната цел на едно търговско занятие. В този законопроект ние също така предвиждаме да може договори за наем, които подлежат на вписване, т.е. 3 годишни договори за наем, минимум 25% от съсобствениците на даден земеделски имот трябва да се събрали за подпишат договора или да имат в нотариално изразена форма съгласие за сключване на такъв договор, за да се пресече порочната практика, за която каза зрителката, че един от всички съсобственици, както е било до този момент, е можел да сключи договор за наем от името на всички други свои съсобственици в този земеделски имот, като не е регламентирано даже как той би разделял наемното възнаграждение, което ще получи срещу този договор, по който той е станал страна. Така че това е една много важна особеност. Знам, че като от страна на защита на собствениците на земеделски земи, този процент може и да им се стори малък, събиране на минимум една четвърт от собствениците за подписване на договор. Но, уважаеми собственици, в един договор, за да съществува той, винаги има две страни. Едната страна са собствениците, на другата страна са наемателите. За тях също представлява огромна трудност да намерят всички вас, пръснати из цяла България, пръснати по света, пръснати по места и хора, които въобще понякога не хаят за своята малка осминка, шестнайсетинка от земеделското наследство на баба и дядо. За тези наематели е много трудно да съберат абсолютно всички. И затова, за да могат да бъдат защитени интересите и на двете страни, ние предлагаме в нашия законопроект договори да могат да се сключват с минимум една четвърт от собствениците като представител на власт. Не искаме да задължаваме да бъде 50% или 50 плюс 1, тъй като ще вържим ръцете на всички наематели, особено в Южна България, където имаме огромна разпокъсаност и малки парцели с изключително голям наброй съсобственици. Ще блокираме процеса на сключване на договори и ще изкараме наймателите и хората, които обработват земеделска земя, ще ги изкараме в сивия сектор. Така че с тези 25%, които ние предлагаме, мислим, че сме намерили точка равновесна, в която да имаме защита. Да, слушам, имаме зрител.
Слушам ви. Ало. Добър вечер. Добър вечер. Слушам. Да, слушам ви. Пак съм аз първата жена, чорсова, да, която се обади. Да. Тези 25%, за които говорите в момента, обхващат ли и старите договори? Те ще бъдат ли преподписани в силата, със силата на тези 25%? За старите договори в законопроекта се предвижда, че в едномесечен срок от влизането на закона в сила трябва наемодателите да изявят с нотариално заверена декларация, трябва да изявят волята си дали искат договора да бъде продължен или да бъде отменен. Така че това е още една защита за собствениците. Имате едномесечен срок след влизане на закона в сила да направите вашето волеизявление относно това дали искате да бъде продължен договор. Да. Слушам. Добър вечер, господин Адезе. Какъв агробизнес може да говорите в държава, в която 90% от стоката по пазарите от селскостопански земеделски произход е вносна? Некогашната високоразвита гражно-индустриална страна България е превърната в държава от латиноамерикански латифундистски тип, където около 100 дебеловрати зърнопроизводители с тежки златни ланци на вратовете си разпределят 2-3 милиарда европейски субсидии, а за нещастния селянин собственик на земята му подхвърлят трохички жълти стотинки. Така нашия селянин загуби и последната си надежда, в която имаше земята, и е продадена безценица на тия същите дебеловрати експлоататори. За какъв агробизнес ви говорите? Може ли с този назидателен... Да. Господин явно е пил една ракия повече в момента на масата, но аз искам да му кажа само едно, че в едната си част от изложението той беше абсолютно прав. Наистина, огромна част от субсидиите се получават от много малък наброй земеделски стопанства, в които е концентрирана огромна собственост като земеделска земя и като собственост, и като наета или арендована така. Но аз искам да запитам господина, тъй като той ни продължи разговор, аз бих могъл да му задам доста въпроси, от кой район на страната се обажда, защото мога да му дам примери, където в Северична част на страната, в Лудогорието, в Добруджа и на други места собствениците са издигнати в култ. И там рентите са между 80 и 120 лева на декар. И аз не мисля, че тези хора, които обработват земеделска земя, така неглижират собствениците. Напротив, десетки хиляди, стотици хиляди хора очакват своите арендни възнаграждения, и то не малки, и мога да обърна химикала и от другата страна, защото всеки един химикал има една пишеща страна, и да кажа на човека, който се обади преди малко, че понякога, издигайки в култ собственика на земята и получавайки той повече от този, който обработва земята, ние виждаме и обратни процеси. Например, защо аз да работя като собственик, след като има кой да ми работи земята и да ми дава 100 лева на декар рента? Защо трябва аз да ходя да се мъча? А този, който работи, понякога работи за по-малко от 30 лева на декар. Така че процесите в страната са разнопосочни. На някои места хората са свръхощетени, на други места са свръхзадоволени. Но не можем да правим средно аритметично от това. И ние говорихме до момента за защита на интересите на хората там, където наистина техните интереси са погазени. Има редица договори, които лично и на мен са представени в земеделска комисия. И хора са ми ги изпращали. Как за овощна градина, сключен договор за найем или за аренда на овощна градина, хората получават като арендно или найемно възнаграждение 50 кг зърно на декар. Само че аз още не съм видял овощно дърво, което да ражда пшеница или ечемик. Но арендното възнаграждение е във вид само на 50 кг зърно.
добивите и реколтата, която се получава от една овощна градина, е в пъти повече, отколкото принадената стойност и продуктите, които се правят в сектор зърно производство. Наистина, в страната има огромни дисбаланси. Аз при всички положения съм сигурен, че тук се обаждат хора, които са от ощетената страна. Защото не чувам и в други предавания съм участвал на земеделска тематика. Още не съм видял някой да се обади, не съм чул някой да се обади и да каже: да, аз тази година получих своите 100 лева на декар, доволен съм и да е жив и здрав арендатора още дълги години да ми ги дава. Винаги се обаждат хора, които са ощетени, които хора получават 20, 30, 35 лева на декар, а даже в някои райони на страната и смешните под 15 лева на декар за своята земя. Тези хора вече нямат хъс за борба. От тях са изчерпани абсолютно всички сили и вие видяхте в тези две обаждания, тези две жени, че точно това експлодира в хората. Чувството за несправедливост. Но не е така в целия бизнес. И на последния господин мога да му кажа също така, че независимо кой колко земя гледа и с какви ланци ходи, зърнопроизводството като сектор е на доста високо ниво и за предходната година и за няколко години назад сектор земеделие дава повече от 7% от брутния вътрешен продукт на страната. И нека не забравяме това, защото това са милиарди левове. Това е заетост, това са работни заплати, това са инвестиции в нови машини, това е създадена принадена стойност и заплатени данъци. Така че нека на нещата, които са добри, които са станали, които са основа на всичко това, което говорихме в началото на предприсъединителните фондове и на мерките, които са в момента действащи през новия програмен период 2014-2020, нека не слагаме един голям кръст с леки изказвания, с едно непознаване на материята, с едно изказване на маса, този ли сега ще ми дава акъл, седнал срещу мен, защото народопсихологията на българина, както и започнах и в самото начало, е точно такава. Когато седнем на маса, сме много силни да говорим, но когато трябва да свършим нещо, когато трябва да направим една организация на производителите, за да може тя да бъде подпомогната, такива няма. Няма, защото сме, както казах, силни на маса, силни на думи и слаби на дела. Ако има някой още за тази вечер. Така, уважаеми зрители, започнахме това предаване и го започнах с искрената надежда, че действително някой от зрителите би се обадил и би поискал съвет, би поискал да коментираме предстоящата наредба по приема по мярка 4.2, но явно хората ги интересуват съвсем други малки щекотливи теми, които реално не са малки, защото това са лични драми на хора, които са били украдени, били са от своите арендодатели и от своите арендатори, от своите наематели, ощетени в годините. Били са ощетени в годините от цялата, от цялата случка в област земеделие, от това, което е станало още от 1994 година с унищожаването на българското земеделие. Има наистина много болка в всички хора, но мисля си, че бихме могли да загърбим нещата, да погледнем напред и да видим, че в това, което се задава и това, което можем сами да сторим, бихме могли да намерим много по-добри неща и да бъдем много по-позитивни за себе си, за своите семейства и за своята държава. Благодаря ви и лека вечер ви желая!